приятели, показвам ви един фен, който е дошъл тук да подкрепи отбора на Gplay. Здравей, приятелю! Какво усещането си в киноарена Запад? Ами, доста странно, защото никога не съм бил на такова събитие. На гейминг събитие никога? Ами не, като цяло. Ето виждате ли? Съм играл само един път. Нали, доста е по-различно от компютъра в нас, на този голям екран. И нали? Да гледам нещата в по-голям не знам, на по-голям екран. И според мен Gplay ще победят, защото имат много добри играчи и те са моят фаворит за този турнир. Колко време гледаш Gplay как играят? Ами от може би половин година и съм много впечатлен от тяхният стил на игра като цяло и така. Коя е играта, която обичаш да играеш? Ами Legends. И това е. Добре, кой е ти любимия герой от там? Джинкс, защото има супер голям рейндж, както и атак спид, има слоу, има снер и улта има доста огромен рейндж, да кажем целият мап. Супер, кой ще да поздравиш специално? Моля? Кой ще да поздравиш специално? Да поздравиш специално? Добре. Да поздравиш? Да поздравя. Искам да поздравя Иван. Той е от моя клас. И това. Знаеш, пожелавам ти да ходиш все повече на събития, защото това усещане, нека го покажем така на феновете. Казваме, това е капитана на Gplay. Какво ще кажеш за как играе бил на един приятел? Един приятел, ами той в началото не хулкваше толкова много, играеше по-пасивно, а децето правеше плейовете, както видях аз. Но накрая включи скрипта и не спря да ги хулква. И може би един хулк не мисна, което ме впечатли супер много и така. Супер. А какво ще кажеш за Вензър? За Вензър. Ами Вензър много добре се справи двете игри срещу противника. Игра Лушан по много механичен начин успя да ги изнесе и като цяло той се справи доста по-добре от другото АДЦ на Йордал. А какво ще кажеш за тези, които участваха в отбора на Gplay? Бил на топа, на мида, на джунглата? Топ. Интересното беше, че всички от Йордала в първата игра бяха виднали супер много и тогава всъщност само топа на Gplay не беше дал нито един кил и съответно не беше цял нито един кил. Това ме впечатли в него. Не беше толкова агресивен, игра по-пасивно и чакаше за ганг, което беше доста добра идея, защото не беше добре да фидни той. Какво ще кажеш за тези, които бяха в мида, в топ, в джунглата? Джунглата, ами всъщност джунглата на Gplay, примерно, той направи много скилните плейове и наби много изтриващи шотове. Той делитваше абсолютно всички от отбора на Йордалите и това много ме впечатли, защото много малко джунгъри могат да направят такива гангове и такива плейове като цяло. Супер. Искам да попитам, ще дойдеш на това уникално събитие? Ами, мисля, че не. Пожелавам ти да дойдеш нещо, защото това е уникално събитие, OnFest 2017 година. И това е събитие, което ще имат заставя феновете да видят уникални неща. Не само анимето, мерчендайса и гейминга и други неща, които са много важни. Така че ако имаш възможност да дойдеш на OnFest 2017 година, ще е супер готино. Помисли си. Да, най-вероятно ще отида. Не знам, просто ако не съм... Имат време. На 24 и на 25 юни тогава е самото събитие в Интерекспо център. Така че ще бъде много яко. Ами, добре. Пожелавам ти да се счита така успитък, да така весел фен и да продължаваш да ходиш на събития. И бъде първото събитие като цяло. Да. И да ходиш повече събития. Добре. Чао, приятел.